Тук ще споделя за едно дълбоко вътрешно преживяване на лиминалност. Онова особено пространство между, където една структура започва да се разпада, а новата още не е родена. Има нещо почти физическо в това, нещо като гравитация на старото, която те дърпа обратно, когато вече си започнал да излизаш от орбитата му. Тази сила, това съпротивление пред прага, не е случайно. В духовен и психоаналитичен смисъл то е механизмът на съзнанието, който пази целостта на досегашния ти свят. Егото, структурата, редът, те имат свой инстинкт за самосъхранение. Не защото са врагове на промяната, а защото тя означава смърт за тях. Всяко горно измерение, в което човек преминава, било то в съзнанието, в духовността, в личното израстване, изисква умиране на една предишна идентичност, а това умиране винаги среща съпротива. И тази съпротива често се усеща именно така, както го преживях и аз, като сгъстяване на реалността, като задържане на въздуха, като гравитация, която сякаш те притиска към старата земя, точно когато се опитваш да полетиш. Тя е последният изпит на границата. Като гласовото предупреждение в метростанциите: уважаеми пътници, моля не преминавайте ограничителната линия на перона. Този глас на системата е гласът на самата структура, която казва: не минавай отвъд, там няма правила, няма сигурност. Но именно там започва другата реалност, онази, в която редът е по-фин, по-тънък, по-неуловим и където съзнанието вече не е подчинено на гравитацията на старите страхове. Психоаналитично погледнато, това е моментът, в който несъзнаваното започва да изтласква нагоре материал, който не може да бъде интегриран без болка. Колкото по-близо си до пробив, толкова по-силно е съпротивлението, защото психиката се опитва да запази познатия си баланс. Затова в терапията често се казва: най-силно боли точно преди освобождаването. Духовно това е същия закон, изразен по друг начин. Най-студено е преди изгрева. Светлината идва, но преди нея мрака се сгъстява, за да се изпълни до край, да се прояви в цялата си тежест. Това сгъстяване е всъщност събиране на силата за преход. Границите на структурата – лична, колективна, космическа,